Уважаеми приятели, всички ние искаме промяна. Вярвам, че промяната е неизбежна. Моментът е преломен. За целта е нужно да обединим усилията си за България. Нека заедно я направим едно чудесно място за живеене. Това, че сме малка държава, не ни прави по-малко конкурентно способни. Няма значение колко голяма е територията на една страна, а колко велика история има тя. И колкото повече се развиваме, толкова по-трудно ще бъде на някого или нещо да ни спре да изградим живота и родината си. За да има в България промяна, гласувайте на 4 април с бюлетина номер 6. Купуването и продаването на гласове е престъпление.